Завръщаме се за 24-ти телевизионен сезон, понеделник, 8 септември, на един много хубав празник Рождество Богородично. С нас ще празнува и именичката, невероятната Мария Илиева и един много специален в живота и сърцето им мъж. Водещите на Игри на волята Ралица Паскалева и Павел Николов часове преди старта на шоуто влизат, за да ни кажат подробности за новия сезон. Заедно с вас кафето си ще изпием в компанията на Веселин Маринов, Мариус Куркински, Димитър Рачков и още много български звезди. Чакаме ви точно в 9:30 на кафе. Има милиони възможни комбинации, но точната формула на любовта, независимо от възрастта, е само една. Запиши се за кастинг на nova.bg/кастинг. Бързи и яростни 8. Събота от 20 по Нова. Свят без страдания от алергии, където можеш да поемеш въздух дълбоко, без страх. Свят, в който всяко животно може да бъде галено, без сърбеж. Където ядките са вкусни, не опасни. Но този свят не съществува. Алергените са навсякъде. При алергии – Алергозан. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Алергозан таблетки за възрастни деца на 14 години. Алергозан крем и маса за възрастни деца. Преди употреба прочетете листовките. Разпродажбата в Юст приключва с фантастични оферти. Спестете до 70% на избрани категории, като например избрани завивки за спокоен и пълноценен сън. Юст. Scandinavian Sleeping and Living. Нека нашите деца да растат здрави и безгрижни. Днес можем да ги защитим чрез вакцинация срещу определени HPV, свързани ракови и други заболявания. Министерството на здравеопазването осигурява безплатна вакцинация срещу HPV за момичета между 10 и 15 ненавършени години и момчета между 10 и 14 ненавършени години. Запазете час за вакцинация при вашия семейен лекар още днес. Начинът ни на живот може да ни състари преждевременно. Стоп! Върни времето назад. Nivea Cellular Epigenetic Serum. С революционната съставка еписелин активира дълголетието на кожата и обръща признаците на стареене за 2 седмици. Nivea Cellular Epigenetic Serum. Nivea е за кожата. Мечтаеш за още яки моменти. Отвори Кока-кола и освежи стила си. Играй и разбери веднага дали печелиш една от 1000 супер свежи награди. Мини хладилник пълен с Кока-кола, лимитирана серия Дънково яке или ваучер за 100 лева за нови обувки. Участвай сега на Coca-Cola BG. Когато болезнените спазми атакуват, при менструация, стомаха и бъбреците, Бусколизин бързо и ефективно облегчава болезнените спазми. А сега и в нова опаковка. Бусколизин е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Палете. Красивият цвят на косата носи доза щастие. Палете Intensive Color Cream с формула с мултигрижа. За интензивен цвят и ярки резултати. Радостта от цветовете. Палете. Боя за коса номер 1 в Европа. А между боядисванията Палете пудра за корени покрива незабавно. Опитай сега. Празнувай българския вкус в Била. Вземи печена шунка или пилешко филе слайс КФМ за 4 лева и 49 стотинки. Тунквани бисквити Траяна за 1 лев и 99 стотинки. 25% отстъпка на продукти BBB и 30% отстъпка на бири Каменица, Астика и Бургаско. 25 години Била. Нямаш настроение да готвиш. Имаш ново. Имаш нужда от покупки много. Имаш ново. Момент за нещо сладко и готово. Имаш ново. Поръчай си каквото ще дойде, няма стрес. Имаш ново, имаш всичко. Имаш ново, имаш всичко. Изтегли приложението Поръчай от Глово и получи за минути. Персил. Когато добрите дела оставят упорити петна, време е да дадеш най-доброто от себе си с Персил Гел. Мощно премахване на петна и хигиенична свежест за пералнята. За перфектно почистване. Персил. Винаги даваш най-доброто от себе си. Почистване в дълбочина. Това е Персил. Несъвършенства? Дайте ни само 7 дни. Микса серум против несъвършенства с салицилова киселина и ниацинамид, тествано под медицински контрол. Намалява видимостта на несъвършенствата само за 7 дни. Серум против несъвършенства. Микса. Ти ми каза, че си големият финансист. То не е лъжа. Хората идват при мен да пращат пари. Как не те е срам? Тук се откриват сметки, издават се карти. Даже има банкомати. Трябваше отдавна да те зарежа.
толкова много платежни услуги на едно място. Ела в EasyPay и попитай. Карта без месечни такси. Да, няма такси и освен това... Ти не се обаждай. Месец след като взимах Ентам, дискомфорта в краката отшумя, но отшумя и пищенето в ушите. Ентам притежава силен позитивен ефект върху цялото съдово дърво. Поръчай сега 3 опаковки онлайн или по телефона и получаваш 4-та безплатно. Какво ли да хапнем за обяд? Краве сирене президент. В удобна опаковка, лесно за изцеждане, перфектно нарязано. Толкова вкусно и толкова неустоимо. Краве сирене президент. Президент, да вземем най-хубавото от живота. Това момиче е изцяло натурално. Тя иска да усеща комфорт където и да е. И това е напълно нормално. Молпет Pure & Soft предлага комфорта на памучно бельо със своя горен слой от органичен памук, който помага за предотвратяване на раздразнения. Дамско обещание от Молпет. Мечтаеш ли за меко докосване? Открий новата формула на Семана Супер Софт. Със специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. През деня мисля за много неща едновременно. Справям се, но вечер мислите кръжат и не ми дават да заспя. Успокойте тревожните мисли с Леваксан. Със специален екстракт от лавандула естествено ви успокоява през нощта и се чувствате спокойни през деня. Леваксан. Лека нощ с тревожност. Лекарствен продукт с лавандула за възрастни над 18 години. Преди употреба прочетете листовката без рецепта. Моят избор за перфектна руса коса е Олия. Доверявам се на Олия, защото придава дълготраен, интензивен цвят, който надежно покрива белите коси. С 60% масла Олия прониква дълбоко в косама. Видимо подобрява качеството на косата и придава блясък, без амоняк, за приятен аромат, комфортно усещане за скалпа. Затова се доверявам на Олия. Изпробвайте новите блестящи нюанси на Олия Глоу за кафява коса, изпълнена с блясък. В Техномаркет грижата се измерва с малките жестове и уреди за гладене Philips. С мощния парогенератор с вградена камера, която разпознава всяка материя и регулира автоматично парата и температурата, гладите без усилие и постигате отлични резултати. А тя обича елегантността. Затова разчита на парна ютия Philips с прецизната си Steam Glide Elite плоча, за да освежи роклята си мигновено. Купете сега уреди за гладене Philips и парогенератор с 5 години гаранция и 60 дни тест период на изплащане без оскъпяване и с безплатна доставка от Техномаркет. Представете си разкошната мекота на папия в съчетание с изискани аромати, вдъхновени от природата. Изпълнете вашата баня със свежест с ароматизираната тоалетна хартия Папия. Папия, защото заслужавате повече. Раздразнителност и горещи вълни? Държа ги под контрол. Вариране на теглото? Не ме засяга. Проблеми с съня? Няма ги вече. Ако сте над 45 години и забелязвате подобни симптоми, възможно е те да се дължат на менопаузата. Вместо да се боря с тях, аз избрах Клименум. Клименум – моят начин за справяне с менопаузата 24 часа в денонощието. През септември до 15% отстъпка на Клименум. Търсете в партньорските аптеки. Савекс Премиум. По-категоричен от всякога срещу цветните мазни петна. А сега в нова опаковка. Също толкова лесна за употреба. С по-добра цена на пране и по-малко пластмаса. Савекс Премиум. Виж разликата. Косата ми и аз живеем на пълни обороти. Ново Blissful Hair Wonder. Кофеинът стимулира факторите за растеж на косата. За по-плътна коса след само 6 седмици и 100% повече сила. Ново Schwarzkopf Blissful Hair Wonder. For every you. Schwarzkopf Cream Supreme. Косата ми е короната на моя стил. Затова се грижа за нея, особено когато я боядисвам. Новата Cream Supreme, първата боя с тройна бондинг система Haptic. Серумът подготвя, крем боята предпазва, а маската запечатва. Цветът, който желаеш, грижата, която заслужаваш. Новата Schwarzkopf Cream Supreme. For every you. Не може винаги да казваш да. Но когато дойде точния момент, радостта е голяма. Вкусен киндер шоколад с млечен пълнеж. Голямо удоволствие и много радост в малки блокчета. Толкова малко, но толкова много. Киндер Chocolate. A little, a lot. А сега кажете училище здравей! Купете киндер продукти, регистрирайте бележката на kinder.com и участвайте за вълнуващи награди. Научете още на kinder.com. Токчетата са за фотосесии, но няма по-хубаво от невероятното усещане да обуя своите Skechers Slip-ins. Просто стъпвам в тях и готово. Без да ги докосвам и да се навеждам. Невероятно удобни. Пробвай Skechers Slip-ins.
Гигантските балони са над целия град. Открихме, че този феномен е свързан с новата спирала Colossal Bubble. Точно така. Формулата й осигурява ново ниво на обем и всяка мигла е ясно дефинирана. Опитали вече? Ново спирала Colossal Bubble. Maybelline Ню Йорк. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може да бъде увредена. За щастие има Ентерол пробиотик. Ентерол е клинично доказано лекарство, което предпазва и възстановява чревния тракт. Ентерол лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер 1 в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с буларди. Преди употреба прочетете листовката. Lidl цена. Ниска цена, високо качество. От четвъртък кюфтете или кебабчета Хикс XL за 10 лева и 99 стотинки килограма. 4 броя лютеница за 8 лева и 70 стотинки. Немско масло за 4 лева и 99 стотинки. Моркови за лев и 19 стотинки килограма. И патладжани за лев и 49 стотинки килограма. Сканирай и спестявай над 200 лева всеки месец с Lidl Plus. Тази вечер 22:30. Специален отряд. По-нова. Здравейте! Предстоят ни още няколко дни без валежи и с приятни за септември температури. Утре сутрин термометрите ще показват от 13-14